Здравейте, аз съм Д49. Сега е 1 часа през нощта и 1 минута. Така че си пожелайте нещо. Стана ми скучно към 12 часа и реших защо да не направя скулптури на моите лортове. Тарам! Бамарам! Това е Sky the Guitar S. Кланям ти се. Кланям ти се. Minecraft Universe. Кланям ти се. Кланям ти се. И Deadlocks. На теб ти се кланям и на теб ти се кланям. Той да си има и малък. Какво е? Ето ги слушалките. Да. Дано те видят този клип, защото адски много ще се радвам, ако го видят. Това е един голям монумент, за който аз направих в тяхна чест. Както знаете, нашия общ враг е сепията. И да, това беше клипа.